Така, запис, трета част, писане на increment seconds, nothing more. Така, If. сега, ама не, това е вътре в if-а. Няма нужда да е вънка. Мисъл, може да е вънка, ама няма смисъл просто. Сега, if minute е равно на 60. Вътре бе, дай enter. Добре, окей. Ама прави някакъв ред разстояние между Добре, тях, окей. за да се чете по-бързо, по-добре. Така. Ако минът е стигнало 60, трябва да ми увеличиш hour. Плюс. Както е горе. И сега, ако hour е стигнало 60, В същото, нали? Такова в този. пак в този, в който си направи той ще. Такова. Ако hour е стигнало 60, искам да ми увеличиш day. И сега, ако day. Сега, Да. ако day сме февруари месец и не е високосна година, което приехме, че ще бъде само ако не се дели на 4, независимо, че това не е правилно. Чакай сега, като Трябва да има. Какво? Защото аз имам някакво. увеличаваш day, ама трябва да увеличиш, ще увеличиш монта. Първо трябва да дефинираш за всеки месец как се случва. За да не блотваме кода, ако монта е 3, то е smart. Ако монта е 3, ти си написал 4, просто го смени на 3. И денят е 31. Момент. И слагай спейс между нещата. Така ли пишеш? Аз съм отцъкна после точките, така и той ще го подреди. Добре, айде слагай други скори. Добре, ако монт е 3, day е 31, ако day е 32, защото 31 може да съществува като дата. If day е 32. Не, ако в if-а, day ако е 32. Аргумента бе. Да, тук day е 32. Така. Смени на 32. Браво. Сега, ако това е изпълнено, мънта и искам да ми го увеличи с 1, идея трябва да стане първи. Това е друго няма да. Сега, горе, като hour ти е стигнало 60, ти не го смениш на 0. Вече смени го на 0. Hour плюс точки запета и после на нов ред пишеш hour равно на 0. И абсолютно също трябва да направиш за минут и абсолютно също трябва да направиш и за секунд. Така и горе го пише също и за секунд. Добре, това е. Какво стана? Мога да премахвам презентация като някаква. Това е яко. Добре, това ще е. В смисъл, направихме конструктори, направихме селектори, направихме и мутатори, сега нека го тесаме цялото нещо. Отиди в мейна. Това нещо не се губи, що го правим? Защо правим секундите равно на 0, след като ние ги увеличаваме? Ти ще ги увеличиш в if-а. Ти не ги увеличаваш в if. Добре, увеличи го в if-а. Second да е равно на 0, като е влязъл в if-а. Това да го сложа в if. Това. И другите неща ги слагаш в следващия if. Да. Това вече има повече смисъл. Принципно, ако се опиташ да кътнеш ред, просто ще ти кътне цялото нещо, тъй че можеш и да правиш. Така и също и за day. Day, ако е изпълнен този if, трябва да...
Не, ти си го написал долу. Не, задание си единица, да. Еми това е, да. Аре сега да го тесваме цялото нещо. Добре. Добре. Просто, а, с... просто да го билна. Не, ако Контрол. го билднеш, ще ти даде грешка, защото на 190 имаш грешки без това. Махни 190 ред. Сега дай Ctrl-Shift-B да го билднеш. Едно нещо, между другото, което ще излезе грешно. Не грешно, да, но като идея е, че за часа, може би на 24-я час да го сменяме, не на 60-я. О, да. Да. Thank you. Добра идея. Сега ще ме внимаваш. Така, Май. добре, това ще е билдне, това е окей. Сега на името, дай сега го тесаме, дай му increment seconds. Отиди в мейна, Така. нов ред, И какво правим? точка, increment seconds. И викни самата функция. Скоби. Така. Не бе, двоеточие, тия викаш самата Добре, функция. да. Ужас. Така. Така, сега дай F11. F11. Да. Влезе. Така, и сега цъкай пак F11 и виж какво се случва. Цъкай F11, не е. Цъкнал? Да бе, цъкай го. Така, влезе в самия конструктор и ни инициализира day и month. Давай, цъкай F11. И ни инициализира day, month, year, hour, minute с тези стоености, които ти си му казал. Продължавай да цъкаш F11. Продължавай да цъкаш F11, казах. Така, после влиза в seconds, виждаш, че виждаш, че не влезе в if на seconds, защото seconds си беше 0. Мога ли да дам назад? С Не, F10 ще отиде ли назад? дай Ctrl-Shift и F5. Ctrl-Shift 5. Да, Ctrl-Shift и F5. За първи път го виждам. Нищо. Преди да го викнеш цялото нещо, след реда, който е 109, напиши set seconds на 59. Преди 111, sorry. Да. Име dot set seconds на име точка. Да. Име точка. Set Seconds на 59 и дай пак F11 да видим, че цялото нещо бачка. и пак F11. Не, скоби, трябва да викнеш самата функция. Как си взел пето му, човек? Така, и двоеточие след скобата. Така, сега цъкаш пак F11 и виждаме какъв ти е резултата на your damnation. Какво се кара сега? Трябва да го промениш на нещо. Служи в аргумента на set seconds 59. Остана. Клеозни го това. Клеозни го това ти казах. Хикса. Да. Пише клеоз даже. И служи в скобата 50 да, служи там 59. 59. Да. F11 цъкам. Да, точно така. С F11 това, което се случва е, че ти минава по редовете, които трябва да изпълни ред по ред. Давай, църка си пак F11. Така. Влиза, променя секънта на 59. Виждаш? Цъкаш пак тук F11. Цъкаш. Така, влиза тук, променя минет, ама минета ти беше 0, т.е. става сега 1. Сега другите неща няма да ги тествам, защото няма много време, но това е цялото нещо. Добре, ясно.
За следващия път ние си преговориш нещата, защото Реала ще си върви, ще става по-голями. Да, Няма бе, да ясно. искаш Ясно. да изоставаш. Добре, това е с тая за тача. Така. Трета